Хей, здравейте! Днес реших да ви покажа какво направих Дженифър. Тоест, аз я преобразих. Така, нека да започваме. Вижте, сега, ето тук, около миглите, аз отцветих с фломастер в червен. Така. И е много чудно, че тя си има крилца. Но просто изложих, за да е като ангел. Ангелката Дженифър, така си я наричам. Така. Тъй като вече е есен, изложих малко цветни фломастери, ето тук и ето тук, защото вече листата става да са жълти, червени и така. Ето, тъй като вече е есен почти. Той тук, малко цветих и тук, тук, около цялата рокля, но не се личи от телефона. Така, ето, ето, така. Добре. Ето, това е нейната прическа. Така, ето. Това е една пипка. Така. Това просто така го сложих. За украска, нещо такова. Това са нейните ръкавички. Те са като ръкавички, нещо такова. Това са нейните обувки. Тя си няма обувки, тъй като може да лети. Но така, добре. И ето, това са нейните ръкавички, нейните страхотни криле. Тук отсветих малко. Както знаете вече, отсветих с фломастер, но спокойно може да се маха лесно с една мокра кърпичка. Така. Тъй като е есен, е хладно и може да се дигне така. Е така да се навлече и така да ни се вижда коремчето, т.е. пъпчето. Добре. Всъщност надявам се да ви харесва това тук, дето направих. И гледайте другите ми клипове, харесвайте, коментирайте, не забравяйте да се абонирате. И ако искате, коментирайте дали да направя нещо такова с Клео или с Саби. Ако не, няма да правя нищо такова. Добре? Радвам се, че преобразих Дженифър. Добре, чао от мен!